По последни данни на здравното заведение, един е по-тежко пострадал, без опасност за живота. Веднага на местопроизшествието 4 екипа на пожарна безопасност, 4 екипа на представители на Министерство на вътрешните работи са се отзовали, 2 екипа на бърза медицинска помощ са извозили пострадалите. В момента районът вече е отцепен, разследващите органи вършат своята работа, но останалите пътници са извозени до гара Стара Загора, има осигурен транспорт, там 2 екипа с психолози от Български Червен кръст, с подкрепителни напитки и храна са осигурени на пътниците. Може ли да се каже нещо? Вие разбирате, че в момента разследващите органи установяват наистина причината. Твърде рано. Тук скоро имаше ремонт. Да. Точно на това трасе. Защо се случват подобни инциденти това след ремонт? Това трасе е, може би, преди месец и половина-два е рехабилитирано. Мисля, че причината със сигурност не е в трасето. Но нека разследващите органи да свършат своята работа и да не предполагаме, да говорим с факти и конкретни данни. В този момент не можем да бъдем категорични и дори съветвам наистина да изчакаме достоверна информация. Постъпва сигнал около 15-16 часа за тежко транспортно произшествие във влак, движещ се от София за Варна по южното направление. Своевременно сме взели мерки. Информирал съм министъра на вътрешните работи и вице-премьер господин Йовчев, който от своя страна уведомил премьера господин Орешарски с цел създаване организация и координация. Уведомени са Министерство на транспорта и Министерство на здравеопазването. Всяко министерство да вземе и съответните компетенции. Паралелно с това докладвал съм на главния прокурор с оглед вземане на решение за компетентност по разследването. Изпратени са следователи от Национална следствена служба. Междувременно от областната дирекция на Министерството на вътрешните работи е създадена координация и организация съвместно с областната управа на област Стара Загора и с кмета на град Стара Загора, представителя на местната власт господин Тодоров. Така че реално всички лица, които са пострадали, са извозени с линейки до болниците в Стара Загора и Черпан. Паралелно с това сме създали организации за оказване първа помощ на всички лица, които са на място. Има психолози и общи линии. Този път наистина сме да твърдя, че беше създадена много добра координация, организация от всички ведомства, които имат отношение към случая. Колко са пострадалите в крайна сметка? Болниците в Стара Загора са 6, казахте и Черпан. Да. Първоначалната бройка е за 12 пострадали. Сега от тук нататък кой с каква степен е, действително не бих искал да се ангажирам, защото това е от компетентността на съответните лекари. Как се казва загинали машини и правосъдно? Не съм аз човека, който трябва да каже кой е загинал и как се казва. Все пак разберете, да. Това са твърде лични неща, имаме една трагедия. Мога да се ангажирам и да заявя отговорно, че загиналият е служител на Министерство на транспорта. От тук нататък няма да влизам в детайли по обективни причини. Има ли яснота за причината за този тежък инцидент? Разберете, че това ще се изясни в хода на досъдебното производство. Предстоят експертизи, предстоят разпити и тепърва това ще се изясни обективната истина и причинно-следствените връзки. Според първоначалния оглед, висока ли е била скоростта? Няма да се ангажирам на този етап, какви са причините и за скоростта, тъй като пак ви казвам, текът започват процесуално следствените действия, а и разберете ме, това не е от компетенциите на Министерството на вътрешните работи. Разследването е поето от следователи от Национална следствена служба.